Здрасти хора, ние сме Bulgarian Craft. Това ще е много къс епизод. Само да ви покажем, защото някои, ако знаят, рестартираха сървъра. И започваме. Първо играехме на Survival и ни омръзни и започнахме на ново града. Пак тук. Не сме се много развидили. Не се знае. Ето сега нямам броня, ето ми е бронята. Даже имам и тук долу още една. Ето тук. Има някакъв човек до къща ни. Нищо, той не мога нищо да направи. Това ще е къс епизод. Имаме едърче, скупихме го. Защото само довършваме си къщата и... Мъга как падна. Не. Ела отгоре прави. Не, тук е по-добре. Тук така. И извинявайте хора за това. Сега гъса клипа, да знаете. Не знам, мога да не го качвам, не се знае. Ако го чуете това, ако съм го качил, майте си знаете. И вече мога ето това да правя. Сега ще ви покажа. Ето това. IP-то ще го даваш ли, ако някой го няма в сервера? Ето вижте какво мога да правя. Пиша цветно, мога още един път. С това. Ето сега и синьо и червено. Мога още. Други цветове мога да пиша. Остане ми Ако искаш да довършим тавана, да приключваме. Да. Какво ти остана? Още един стак дърво имам, даже по-малко. 60. Дръж, ела ти дам дърво. Чакай, кога ми свършиш, ще ти кажа. Чакай, брати. Хвърляй, стили. Мерси. Стили. Бойник. Да, тук съм. Що не говориш? Нещо ми се бъгва скайпа, ти казах. Трябва го трия да го сваляме много. Не бе. Не го ти. Да не бъркаш нещо, че е лошо. Ай, че после. Да, остави последното купче, аз да го остава, моля. Добре, разиш. Да го върша къщата, аз това ще е яко. Пуп! Да. Слезе долу. От какво ще е история? Да, виж нашето хубаво осветление. Вижте, да, ето този, чакай сега, мръдни, моля те. Ето този ги убих аз, 3 пъти го килна. Тук. Това... Марк, това си една глава на хълб. Да приключим епизод с главите на хълб. Чакай, Адам Хълб, мачка, сега ще убия. свали си бронята. Аз съм много грозен хълб. Тук има слушалки. Ела до мен. Къде се въртиш сам? До мен. И това беше от нас. Бърз епизод беше, извиняйте. Даже няма да е епизод. Ще напишем, разглеждаме и... Чао.